Здравейте, приятели! Аз съм Коки, а това е Ванинка. И сега ще пробваме интересни храни, които сме закупили от Half Price. Стойността им беше около 27 евро, като половината от нещата бяха на намаление. Ако не бяха на намаление, ще е много повече. Тениската Prosecco Mood може да намерите на Instagram Queen Vibe Boutique, който ще отбележа тук. Така, нека да започваме. Като някои неща ще ги от 1 до 10, нали така? Да. От 1 до 10 ще ги оценяваме. Това е котарака. Като някои неща имат доста странни съставки, като например това. И погледнете по какъв начин е написано. Царевичен чипс с аромат на биволски крилца. За първи път чувам да има биволски крилца с синьо сирене. 100% не мисля, че на мен ще ми харесва, а вярвам, че и на Ванинка няма да й харесва. Намери силно по вкус. Меришат? Добре. По вкус и мирис, аз го оценявам 5 от 10 на мирис. Ти? 6 от 10. Добре, пробваме. Наситен вкус на сирене. Много солено. Много солено и много сухо. Затова, поради тази причина сме си взели водичка, защото доста от нещата са люти. Не е лошо това. На вкус му давам 6 от 10 пак. Аз му давам 7,5 от 10. Не е зле, много е готино даже. Ето го. Добре. Оставяме го настрани. Пини вода, за да си оправиш вкуса. Не, на мен ми е добре. Това са като бирни фастъци. Само, че по-различни. Бирни фастъци с сирене. Магазинарката в Half Price каза, че много са хубави. Дай така. Давай, хайде взимай. Я да го оценим на мирис. Мириса на фастъци. Да, на фастъци 9 от 10, защото... Нищо особено, даже бирните фастъци са по-вкусни. Това са просто обикновени фастъци. Тя дори са едно са развалени. Просто фастъци като фастъци. Добре. На вкус го оценявам 8 от 10. Аз го оценявам 5 от 10. А на мирис не го оцени на мирис. На мирис е 1 от 10. Няма кой знае какъв мирис. Добре, нека да видим кое е следващото. Е това.